Къща от слама. Вода и пръст и дребна слама, наречена Мекина. И боса ситно гази мама, додето сили има. А после ще поседне малко, тя и кълта да си починат. За нея много ми е жално, но съм едва на 4 години. Дете, едно безсилно птиче, а тя кирпича в кълъп ще пълни, ще притичва. О, този спомен тежък, скъп! Живяхме в смут и с надежда, но мама къщата издигна сама, с неволята, строител, без помощи от никого. Нито от мъж, нито от родител. И този дом с двор и асмичка за синовете имигранти и таткото изгнанник бе покрив нов за всички. Но тъй реши съдбата да се пръснем по света. Мама, птица в самотата, живя, липия и отлетя. Стихотворението е написано от поета Йордан Атанасов и прочете за вас с много респект Лили Алексова.